Добър вечер! Аз съм вашата Леля! Какво държиш? Какво държиш? Един чук. Ми щупиш главата. Така, айде, добре дошли в нашата кухня. Правим една тропическа рецепта. Каква е рецептата? Рецептата е кокосов сладкиш без печене. Кокосов сладкиш без печене. Трябва да... Бих казала баунти, обаче ще имаме проблем с етикетите. А, така, баунти. Да ни не обвинят в плагиатство. Имаме тук два кокосови ореха. Какаова паста и какаово масло. Аз съм ви казвал не на мазнината, обаче това е за специален случай. Това е за специален случай. Случая, тук сме приготвили фурми, увесени ядки и агаве. Може да ползвате и мед, може да ползвате и нищо. Това е. Започваме. Така, най-сложното нещо е да се справим с кокосите като цяло. Затова с помощта на малко ножче трябва да се бръкне в меката дупчица. Те са три дупчиците. Тези са много твърди, но има една, която е по-мека и много лесно се бърка в нея. След това с един по-голям шиш просто си правя по-голяма дупката, за да мога да излея водата. Изливаме водата от кокоса. Момента на истината е да проверим дали кокоса е добре. Ако това нещо мирише на спранжняк, значи не става. Трябва да е сладко и ароматно на кокоса. Не бе, базикам се, добре. Така де, да не правите с развалени кокоса сладкиши. Това ми е идеята, трябва да помиришете, да пробвате и това е. Как се чупи кокос? Уау, това беше прекалено. Айде и по-нежния вариант. Това е. Окей, иначе с брадвата е по-панкарско. После се обелвате ядката. Първо твърдата част, след това и тази част също се обелва. С картоф билачка най-лесно става. Обезкостяваме една кутия пресни ирански фурми. 480 грама са обезкостени. След което сипваме две чайни чаши увесени ядки, да ги смелим на брашно. Чашите са от по 300 мл, слагате ги в блендера и Omni Blend My Friend! За топинга на сладкиша използваме двата обелени кокоса, 100 мл гореща вода и 5 супени лъжици агаве. Вместо агаве, хората, които не са вегани, могат да ползват мед или изобщо може да не ползвате този допълнителен подсладител. Слагате съставките в каната на блендера и бръмчите. Рок-н-рол! Разтапяме 60 грама какаова маса с 2 супени лъжици какаово масло. Ако нямате какаова маса, може да използвате примерно 50 грама какао. Ready Freddy. Разтопения шоколад го изсипваме в блендера към обезкостените фурми и добавяме 100 мл вода. Това нещо сега ще го блендираме и ще направим вече по-гъстичък шоколад. Rock and roll! Готово. И бъркаме. Смесваме шоколада с обвеса и това ще ни е блата. Растиваме си булата в тавата, отгоре сипваме кокоса. Прибираме в хладилника да стегне. Ей, Гуна! Крайният резултат най-накрая. Много е як. Снимаме ли? Пауля направиха? Не, снимам. Добре. Ако искате малко по-наситен кокосов вкус, може да добавите тук кокосови стърготини. Ако искате да получите по-наситен кокосов вкус, може да използвате отсушените кокосови стърготини да добавите към тази смес. Ако желаете по-наситен кокосов вкус, може да добавите кокосови стърготини сушени към тази. Ако искате да получите по-хубав кокосов вкус, може да добавите сушени кокосови стърготини. Колко?